Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Изключително важна е темата ни днес. Изключително много наблюдавам нещата около себе си и осъзнавам, че е време вече в прав текст да говоря по тази тема и в прав текст да кажа неща, които вярвам, че повечето от вас, с които сме по-дълго време заедно, дълбоко са усетили, но мисля, че е време наистина така да разочаровам някой от вас. Позитивното мислене е вредно. Не просто е вредно, то е вреден и безкрайно подвеждащ капан. И този капан виждам как все повече хора попадат в него. Може би си забелязал, ако доста време сме заедно с теб, че аз почти не използвам това словосъчетание позитивно мислене. Защото аз самата не вярвам в него и защото напоследък толкова много се изтърка от съдържание и смисъл това словосъчетание позитивно мислене, че по-скоро в мен, а предполагам и в доста други хора, то предизвиква обратната реакция на смисъла, който би трябвало да носи. Защо е така? Защото освен виртуална реалност, която толкова много обичат всички съвременни хора, освен реалната реалност, има още една реалност, която аз наричам вибрационна реалност. Във вибрационната реалност простото позитивно мислене, винаги го слагам в кавички, всъщност не работи. То само прави така, че да подвежда хората, то само прави така, че да им дава нови и нови заблуди, защото огромната грешка на повечето хора, които тръгват по пътя на позитивното мислене, които единственото нещо, което смятат за правилно, е да пишат своите желания в определени енергийни моменти и смятат, че с това се изчерпва цялото. Но цялото е много, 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 ама наистина много по-голямо. Да, положителната нагласа към света, тя е много важна част от цялото на тази огромна наука, за която често си говорим с теб. Но това е само повърхността, тя съвсем не изчерпва огромното съдържание на тази наистина огромна наука, която аз съм уверена, че един ден ще се изучава в училище, защото когато човек започне да научава начина, по който работят нещата, начина, по който работи всичко това, което е, тогава той наистина започва да променя генерално и отвътре своя живот. Позитивното мислене е като повърхността на океана. Представи си океана. Неговата повърхност е огромна и безбрежна, нали така? Обаче, когато дръзнеш да помислиш за това, което има отдолу, и когато мислено навлезеш надолу в океана, всъщност ще откриеш един нов свят. Океан е един много неизследван свят, така или иначе, но връщам се на нашето позитивно мислене, което винаги подчертавам, слагам в кавички. Защо е вредно, защо е голям капан, защо повечето съвременни хора попадат в този капан и защо то изобщо, ама изобщо не работи. Защото повечето хора тръгват към мечтания начин на живот през промяната отвън навътре и точно това прави позитивното мислене, дава една промяна отвън, но навътре няма как да влезе, вместо отвътре навън. Защото няма как човек да промени живота си, няма как да започне да променя нещата, които манифестира, ако той не започне тази промяна отвътре навън. Ако тази промяна не започне с промяната на вътрешната същност на всеки един човек. Да, чудесно е човек да иска да манифестира, но чистото просто манифестиране само по себе си, това е като едно духовно пазарене, като една духовна политика. Аз ще ти дам това, обаче ти ще ми върнеш онова. И тогава много често и не след дълго идва голямото разочарование. Защото позитивното мислене наистина е едно голямо позитивно лицемерие. Едно духовно лицемерие, което все повече започва да отваря тази пропаст между вътрешния и външния свят. Защото когато сложим просто маската, ето тая маска, аз знам, че сте я виждали много пъти, маската на позитивизма,
думите на позитивизма, които хората рецитират, но те се усещат, че не влизат дълбоко в тях. Цялата тази, той маскенбал, който се играе, това наистина е голям капан за повечето хора. И много често същите тези хора, които са били ето така и са носили тази маска на позитивното мислене, много често това са същите хора, които се обръщат против това, защото те ще ви кажат и ще бъдат абсолютно убедени, че това нещо не работи. И знаеш ли какво? То наистина не работи. Има три компонента, които определят способността ни да манифестираме и да творим реалността. Първия компонент, това са дълбоките вътрешни убеждения. За тях много пъти сме говорили. Тези програми капани много често, които ние сами залагаме в себе си, които сме позволили, които са ни залагали авторитетите в нашия живот. Онези неща, които ние дори не знаем, че знаем и в които сме толкова уверени, че те са точно по начина, по който ние ги знаем, че дори те не излизат на повърхността като мисъл. Това са неща, които знаем със сигурност, убедени сме със сигурност и това са едни такива вибрационни печати, които провокират определен тип неща да се манифестират в живота ни. Второто нещо, което има силата да ни помага да манифестираме своята реалност, това е вътрешния монолог. Така, значи имаме дълбоки вътрешни убеждения и вътрешен монолог. Забележи, всичко това се случва във вътрешен, а не във външен план, както повечето хора си мислят. Вътрешния монолог. А, ето там е много интересно. Какво се случва във вътрешен план? Защото повечето от тези хора, за които си говорим, те във външен план демонстрират винаги една усмивка, винаги едни правилни думи, които изказват, винаги така са нагребена на вълната в този аспект, защото декламират някакви заучени фрази. Обаче вътре в същите тези хора тече отровен и хейтърски вътрешен монолог. Вътрешен монолог, който съди хората. Вътрешен монолог, който непрекъснато сочи с пръст. Вътрешен монолог, който мислено хейти, бълва, жлъчи отрова към хората, постоянно е недоволен с нещо, никога не може да види хубавата страна на нещата. А този вътрешен монолог, външната усмивка, няма как да излъже, да финтира и да така направи така, че да опитаме да заблудим тази вибрационна реалност, за която стана въпрос. Защото във вибрационната реалност няма как да смениш механично и изкуствено онова, което се случва дълбоко вътре в теб. Разбираш ли сега защо позитивното мислене е толкова неработещо? Защото всъщност всичко онова, което манифестираш, онова, с което вибрираш във всяка една секунда, е онова, което е твоята дълбока вътрешна същност. Не е възможно наистина да успееш да говориш едно, обаче от теб да се излъчва съвсем друга вибрация и ти да очакваш хубави неща да идват в живота ти. Не е възможно да манифестираш хубав живот, красив начин на живот с грозна вътрешна същност. То е като да си купиш екип за фитнес, например, или екип за бягане. Просто отиваш в магазина, купуваш си екип, защото си решил, че ще започнеш да практикуваш фитнес или да станеш голям бегач. Отиваш в магазина, купуваш си екип и си казваш, аз съм напълно готов. Аз вече съм напълно завършен човек, който се грижи за себе си, прави фитнес или прави йога, или бяга, или спортува в който и да е аспект. Абсолютно същото нещо. Позитивното мислене е като... Казвал съм го и друг път и много обичам тази фраза. Позитивното мислене е като да имаш калкулатор, да смяташ, да си се научил да изчисляваш, да събираш, изваждаш и делиш и умножаваш с този калкулатор и дълбоко вътре в себе си да си мислиш, че ти си един голям математик, който идеално разбира математиката. Точно като математиката е науката за енергиите на всичко, което е. За законите на Вселената.
Това е точно като математиката. И тя включва сърцевината. Тя включва сърцето. Тя включва искреността със себе си на първо място. И най-важното, тя включва автентичността. Да бъдеш автентичен със себе си. Да уважаваш своите емоции. Да приемаш своите емоции, дори тези, които са негативни. Да си даваш сметка за това кой си ти, а не да смиташ негативните емоции като лисицата с опашката под маската на позитивната усмивка и да си мислиш, че с това нещата са завършени, защото напомням, освен виртуалната реалност, има и вибрационна реалност. Усмивката ти може да излъже хората, но същинската вибрация, това, което строи от сърцевината ти, няма как да измами тази вибрационна реалност, за която говорим в момента. Да бъдеш автентичен към своите емоции, без да ги потискаш, защото позитивното мислене, ето още една посока, в която то се превръща в истински капан за повечето хора. Бидейки позитивни, непременно, защото така е модерно в момента, тези хора до такава степен потискат своите дълбоки вътрешни емоции, че те започват да натягат, да натягат, да натягат, да натягат. Представи си като един балон, който надуваш, надуваш, не спираш да надуваш, не спираш да потискаш, не спираш да гълташ, не спираш да трупаш тези негативни емоции. И рано или късно този балон ще гръмне. Рано или късно този балон ще се спука. Нещата, за които говорим тук, са нещата, които включват твоята автентичност. Да бъдеш откровен към своите усещания, да подхождаш към тях с приемане. Да, опитваме се тук да ги отработваме, опитваме се да боравим с тях, опитваме се наистина дълбоко да влизаме и да ги почистваме. Но да бъдеш автентичен е едно от най-важните, едно от най-съществените неща. Не просто да сложиш една маска, не просто да говориш едни положителни думи, защото така вече все повече започва да става прието, а защото наистина имаш потребност да промениш своята сърцевина. Нещата, за които си говорим с теб, да, казахме дълбоки вътрешни убеждения и вътрешния монолог. Как се променят вътрешните неща? Как се променят нещата от долната страна на айсберга? Защото положителното мислене или по-точно позитивното мислене, този термин, който аз, срещу който аз наистина лекичко възнегодувам, те са като върхът на айсберг. Ние виждаме в горната част, над повърхността на океана, една миниатюрна част в сравнение с онова огромно нещо, което е отдолу. А там отдолу са дълбоките вътрешни убеждения, вътрешния монолог, вътрешните преживявания емоционални, всичко това, което се случва в вътрешен план, всичко това, което ние не показваме навън. Как работим с всичките тези неща във вътрешен план? Разбира се, най-добрият начин да пипнеш във вътрешен план е именно тогава, когато можеш да докоснеш тази дълбока същност. Моя начин, този, който аз съм открила, е през медитация. Точно за това съм си направила труда да създам толкова много в различни области работещи практики. Защото когато искаш да влезеш дълбоко навътре, да изчистиш този буклук, е важно да започнеш да го правиш истински във вътрешен план. Да оставаш насаме със себе си, да осъзнаваш какво се случва там, да си дадеш сметка успях ли да простя, да бъдеш положителен, включва също така умението да пускаш нещата да си отиват. Умението тогава, когато искаш да кажеш не, да кажеш не, забележи, а не да кажеш да и после вътрешно да се тързаеш за това, че отново не си успял да кажеш не. Да бъдеш положителен човек означава да умееш да поставяш граници тогава, когато има нужда да поставяш граници. Да умееш да съхраняваш себе си. Да умееш да съхраняваш психиката си, да позволяваш на хората да правят това, доколкото ти можеш да позволиш да се случи. Тоест да не позволяваш на всеки непременно да нахлува и опустошава вътрешното ти пространство, вътрешния ти свят. Да си даваш време да оставаш насаме със себе си, да си даваш време да осъзнаваш какво се случва. Да,
Много хора просто говорят за тези неща, но това дълбоко осъзнаване, тази наука, за която говорим, за нея е нужно време. И тук отново ще разочарова много хора. Ако позитивното мислене, тази лицемерна бърза промяна може да се случи веднага, можеш да лепнеш просто една усмивка, можеш да си лепнеш едни думи, които знаеш, че звучат много така адекватно на съвремието. Това може да стане бързо, но онази дълбока вътрешна трансформация, за която винаги и само говорим тук, за нея е нужно време. И съжалявам, но хората, които искат бързи неща, бързи резултати, бързо хранене, бърза промяна, бързи връзки, бързи неща, за тези хора това нещо ще бъде едно наистина огромно разочарование. Защото пътя, прекрасно и слънчево същество, пътя, за който си говорим тук, включва сърцевината, включва дълбоката, автентична, вътрешна промяна на нагласите. Да, ние сме обучени по един определен начин. Ние сме тренирани да реагираме, когато имаме определена ситуация, нашите реакции да бъдат абсолютно така неосъзнати, абсолютно инертни. Защото това са едни връзки в мозъка между невроните, които се случват вътре в нас. Само когато човек поиска истински, искрено, чистосърдечно да манифестира по-добър живот, защото преди това е манифестирал по-доброто си аз, по-добрата си своя версия, по-добрата си същност. Не заради онази манифестация, която ще дойде във външния свят, а заради удоволствието, дълбокото удовлетворение и насладата да вървиш по своя път, да следваш своята лична легенда, да шлифоваш малко по малко сърцевината и дълбините си, да откриваш и опознаваш все повече себе си, да бъдеш автентичен към своите чувства, мисли и преживявания и после лекичко и постепенно да поемаш отговорност за това, което се случва. Само тогава ще дойде голямата промяна във външен план. Защото всичко това, за което си говорим, не е нито духовно счетоводство, нито е духовно лицемерие, нито е духовна политика, каквато все повече виждам около нас. А истинско, автентично, дълбоко навлизане, опознаване на същността, на този бленд между теб и теб, на тази съвкупност, на това единение между теб и теб. Защото забелязваш ли, че хората искат толкова много да опознаят света, но те не са си направили труда просто лекичко да се обърнат към себе си, просто да опознаят първо онова, което е перманентно винаги вътре с тях, тяхната дълбока вътрешна същност. Тогава започва големия истински лечебен процес. Тогава започва голямата истинска, дълбока, искана, осъзната промяна. Всичко останало, писането на желание в точно един определен момент, аз ще ти дам това, пък ти ще ми върнеш другото. Всичко това, може би временно, ще промени по някакъв начин мястото и посоката на един човешки живот. Но повярвай ми, то ще бъде временно. И повярвай ми, след това разочарованието и дълбоката бездна, която ще се открие, и дълбоката дупка, която ще зейне във вътрешен план, защото много дълбоки дупки зее точно тук, в областта на сърцето, в областта на анахата. Много дупки, през които буквално духа торнадо, само защото хората искат да променят външните неща, без да са пипнали нещо навътре. Аз съм уверена и дълбоко вярвам, че хората, с които сме заедно дълго време, ме разбират абсолютно коректно и така истински, защото нещата, за които си говорим в момента, са нещата, които сме си говорили под различни аспекти в много от нашите срещи. Но това, което отново искам да напомня, просто фалшивата лицемерна позитивност е нещо, което няма да свърши работа, защото промяната започва отвътре навън. Когато пипнеш вътре в себе си, онова, което започва да се манифестира навън,
също започва да се променя. Когато искаш просто да пипнеш навън, то е като художника, който като човека, който гледа филм. Когато гледаш един филм, който се прожектира на телевизора, например, то е като да отидеш и да искаш да промениш някакви неща, които ти харесват в самия телевизор, вместо да осъзнаеш, че промяната ще дойде там, където се създава филма. Разбираш ли разликата? В единия случай ти наистина е като да застанеш пред екрана на големия си плазмен телевизор и да отидеш и понеже нещо в действието, което виждаш на екрана не ти харесва, ти отиваш там и започваш да се опитваш на телевизора да местиш и да подреждаш нещата. Няма как да стане. Там, където истински имаш силата да променяш, е докато снимаш филма, докато режисираш филма, докато пишеш сценария. А всичко това се случва ето тук, в дълбок вътрешен план. И когато човек е искрен, тази искреност, дори да няма усмивка на лицето, тя се усеща от дълбините на съществото, защото, забележи, говорим за вибрационна реалност. Едно вибрационно същество улавя вибрациите на друго вибрационно същество и този път е директен. Той няма нужда да минава през фалшивата усмивка. И тук не казвам, че човек не трябва да се усмихва, да бъде положителен и да излъчва светлина. Тук казвам, че тази светлина и усмивка трябва да идва от сърцето, от вътрешността на очите, а не просто от лицето. И тогава идва голямата красота. Красотата в живота. Красотата в излъчването на всеки човек. Ето ти е още един еквивалент. Красотата, която искаш просто да я смяташ като някакъв набор от анатомични съвкупности. Обаче красотата има много по-дълбок релеф, отколкото онова, за което повечето хора в днешно време възприемат за красиво. Дори да промениш всичко във външен план, непрекъснато да променяш, да пипаш, да слагаш и да наслагваш пластове и пластове, ако я няма вътрешната светлина, вътрешната усмивка, вътрешната автентичност, вътрешната светлина, тази външна красота, тя наистина ще бъде красива, но тя ще остава без своето дълбоко вътрешно съдържание. Аз много искам за всички нас да не се подвеждаме по идеята за изкуствената лицемерна позитивност. Да, положителна настройка към света, която обаче идва отвътре, от дълбините, от същността, от сърцето, идва наистина, защото имаме потребност да променяме, еволюираме, развиваме себе си и да създаваме от себе си все по-съвършен диамант, чието ръбчета шлифоваме непрекъснато през целия си живот. Когато човек има потребност просто да работи за себе си, просто да се грижи за вътрешния си мир, точно така както се грижи за всички външни неща, тогава външната манифестация и проявление започва да стават все по-прекрасни. И аз знам, че ти все повече го усещаш. Колкото по-добро, добре вибриращо същество ставаш, колкото повече истинска светлина пускаш да влиза през теб и да минава през теб, толкова повече светлина, добронамереност, усмихнати искрено хора ще срещаш в живота си. Защото всичко това, което излъчваш от теб, е всичко това, което ще започнеш да привличаш от теб. Но не на ниво изкуствена, позитивна усмивка. Не на ниво позитивно мислене, а на ниво дълбини, на ниво дълбока същност, на ниво опознаване на себе си, на ниво среща с истинския теб. Да, пътя е дълъг, но повярвай ми, си струва всяка негова крачка, която ще дръзнеш да направиш. Всяка следваща крачка по пътя си струва. Защото прекрасно и слънчево същество. Позитивното мислене е просто една част от много по-голямо нещо. И това подвежда прекалено много хора. То е част от цялото, наистина, но много мъничка част от него. И без дълбоката вътрешна промяна, позитивното мислене на никой не е свършил така нещо прекрасно, което да случи в живота му. Даже точно обратното. Увеличава
онази височина, от която след това човек ще се сгромоляса обратно. Дълбоката вътрешна същност и потребността ни да вървим по пътя към себе си и към себе си. И тук отново правя разграничението. Въобще не става въпрос за това да от сутрин до вечер егоистично да се занимаваш единствено и само със себе си. Разбира се, че всички ние правим толкова много неща във външния свят, в реалната реалност, в виртуалната реалност, но онова, което се случва в вътрешен план е важно да присъства всеки ден по-мъничко. Всеки ден по-мъничко да осъзнаваш себе си. Всеки ден по-мъничко да осъзнаваш направих ли нещо полезно и за мен? Дадох ли и на себе си нещо добро? Да бъдеш положителен човек не означава, че не умееш да поставяш граници, не означава, че не можеш да казваш не, не означава, че не умееш да управляваш нещата в живота и че всичко, което хвърчи, си мислиш, че можеш да го хапнеш. Да бъдеш положителен човек означава да отстояваш своите желание, да отстояваш своя път и да оставаш верен на себе си и да оставаш положително настроен. Ето това е голямата разлика. Много е голяма темата, много е всеобхватна. Аз съм уверена, че ти с всяко ново лайфче, което правим, обхваща все повече и все по-голяма част от тази огромна наука, от това огромно знание. И колкото повече осъзнаваш, колкото повече работиш със себе си, колкото повече започваш да създаваш все по-работеща връзка между теб и теб, аз съм уверена, че толкова повече усещаш как живота ти и манифестациите в живота ти, проявленията в живота ти започват да се променят адекватно на това, което се случва във вътрешен план. Ето това е голямата промяна, за която абсолютно си струва всяка крачка, която ще направиш по пътя. Да, деня се познава от сутринта. Както започне деня ти, така ще продължи нататък. Но дори деня ти да не е започнал особено положително, във всеки един момент ти имаш силата да спреш, да вземеш една истински положителна мисъл, да налееш сетивата си, да почувстваш радостта в сърцето ти и да продължиш напред през деня. Само една хубава мисъл можеш да вземеш в момента. Дори мисълта за нас, за нашата общност, за това, че отново сме заедно в момента, за това, че отново започваме новия ден заедно. Ето ти една прекрасна мисъл, която наистина да озари сърцето и оттам и лицето ти. Вълшебен да бъде деня ти. Промяната винаги започва отвътре навън. Промяната винаги започва първо във вътрешен план. И промените във вътрешен план ти няма как да ги скриеш, защото те ще започнат да се манифестират и навън от теб. И няма как да скриеш от другите цялата тази промяна, защото тя ще започне да се вижда в нещата, които ще преживяваш, хората, които ще срещаш, случките, през които ще преминаваш, сбъдванията, които ще имаш. Защото ти си създал твоето по-добро аз. Красив, вълшебен, меден и истински дъгичен да бъде и този ден. До скоро, вълшебен ден!